Днес съм избрал да си говорим за служенето. Служенето като ниво на съзнание. Добре дошли всички от вас, които сте избрали да бъдете този един час и да си говорим на тази тема. Добре дошли на тези, които ще гледат това живо предаване на запис. Когато дойдат някакви въпроси, не се колебайте да ги задавате. Днес ще си говорим за служенето. Служенето и най-вече като както го наричат Елиот санскрит, всъщност езикът, който сам е скрит, от санскрит означава доброволно служене. Тоест сева означава доброволно служене. Всъщност, това доброволно служене или севата означава да е безкорисност, да имаш безкорисност, да нямаш някакви мисли, които да имаш изгода, ако искаш даже и в бъдещето. Така че в религията също се използва това служене като служене към Господ, към Бог. В изтока това служене се нарича като служене към гуру или към свещеник. Без значение терминологията каква е. Говорим за безкорисното, не ще си говорим за безкорисното служене, което ние така много често бъркаме в нашето ежедневие като помощ към приятели. Така по-скоро почваме да губим и нашето доверие. Така че днеска, приятели, ще си говорим за това служене като то е безкорисно. Служенето в армията също е служене, но нека да не забравяме, че то е платено. Затова днеска няма да разглеждаме тези принципи и примери, които са със служене, което е платено. Днес ще говорим за това как ние служиме, какво е хубаво да направим, когато искаме да покачим нашето ниво с това безкорисно, самоотвержено служене към другите хора. А всъщност, когато казвам към другите хора, всъщност означава към себе. Принципи, които може да кажем в служенето е, че хората много често има няколко типа от това служене. Са хора, които първо не разбират, че го правят. Те така са си се родили. Тези хора, които могат да помогнат, искат да помогнат на всеки, на всяка цена, задължително. Нищо чудно мислите на този тип хора да са точно такива, нали? Защото назад в миналото не са помагали в момента техната мисия, техния живот да е точно това нещо, да помагат. Затова на този тип хора им е дадено, без да разбират, записано в мисията на живота, да помагат на всяка цена. Разбира се, те по някакъв начин нарушават плановете на това другите души да станат по-силни. Ние сме говорили друг път за това нещо, затова е познато като непоисканото добро. Но нека да разберем, че има такъв тип хора, които те не осъзнават, че природата им е да помагат. И понякога всъщност пречат за това нещо. Човек сам да си изтърпи трудността, за да може да израсне, така да се каже. Има такъв тип хора, които правят тази доброволческа служба, когато се налага. Примерно, някой пада на улицата, вдигаме го, помагаме го по някакъв начин. Това нещо е наложено е по някакъв начин. Така. Има други тип, които го правят просто защото се радват. Тоест, правят служенето, доброволческата работа, безкорисната, защото това нещо им носи радост в живота. И сега падаме в ниското ниво, в което всъщност почваме да имаме изгода от този принцип на помагането, когато искаме в бъдеще да придобиеме някакви дивиденти. Примерно,
какво ще кажат другите хора за нас, т.е. да имиджа ни да порасне в бъдещето. Нали? Но това е свързано с егото ни. Искам да ви кажа, че в такъв вариант, в който имаме хора, които мислят за това какъв ще им е имиджът, изключително много се взима от тяхната енергия. Всъщност, не може да кажем, че те са хора, които така имат по-голямо количество енергия. По-голямото количество енергия се натрупва, приятели, когато ние доброволно служим към другите хора, когато изпитваме радост към това и им давам изключително много стойност. Какво имам предвид? Имам предвид, че в случая, както аз го правя, ето това примерно е едно доброволно действие, което правя всеки четвъртък 20 часа и 30 минути, но смисъл в това е не аз да си кажа, чакай сега, тук ще скрия нещо, няма да им кажа. Смисъл е да дадеш повече. Тоест да направиш така, че да дадеш повече. И в същото време да изпиташ радост, и аз съм го изпитвал това нещо изключително много, често пъти, всеки четвъртък седа всъщност до много до късно, за да мога да си обработя видеото, сигурно до 1-2 часа и да го пусна в YouTube. Просто имам изключително много енергия, която се получава, когато ти даваш стойност на другите хора. Когато усещаш и разбираш, ти се радваш от този принцип. Особено когато разбираш, че хората гледат, задават въпроси, отвръщат ти с така хубави думи, за да може да разбереш, че всъщност има смисъл това, което правиш. Че им даваш някаква стойност. Само тогава, когато даваме стойност на другите хора, ние получаваме изключително много енергия. Аз съм сигурен, че всеки един от вас, който е помагал, давал е стойност на другите хора, след това се е чувствал изключително добре. Ето това е принцип. Но не когато го правим комерциално, когато го правим с някаква мисъл, за да видиш дали имиджа ни утре ще порасне. Тогава всъщност изтича от нас енергията. Защо? Защото принципът ни е в егото. Така че това са двете разграничения. Така. Точно принципът е, когато задоволяваш себе си, всъщност ти изпадаш в депресия. Когато обаче задоволяваш интересите на други хора, ти всъщност тогава получаваш енергия. Тогава си далече от депресията, тогава си в радостта. Когато работим за други хора, ние много често всъщност даваме от себе си, обаче получавайки пари. Обаче безкорисността тук е, когато натрупваме опит за това да даваме стойност на тях, да ги обучаваме или да работим с тях, за да може да придобиеме тази енергия. Когато обаче не може да работиме с други хора в работата ни, това е сериозен знак, в който така Вселената иска да ни каже, че всъщност ние е хубаво да повишиме нашата енергия. Защото само силният човек, който има енергия, знае колко е силен и се справя с това да работи с други хора. Защото понякога и много често, когато работиме с другите хора, ние имаме съответно противоположни мнения и интереси. И ние много често не се съгласяваме с тях. Затова обаче силният човек може да работи в такива ситуации. Това е човекът, който натрупва енергия. Как се натрупва тази енергия? Ние сме говорили, как може да придобиеме знанията за това, да разберем дали имаме тези умения. Влезнете в различен тип доброволческа работа. Или първо ги проучете. Защото човек, който е някъде и всичко му е криво, е хубаво да даде един такъв доброволчески труд, в който той разбира къде са принципите на това дали е силен в дадена мисия. Дали това е мисията на живота му. Изключително важно е да разберем, че духовните умения, които човек може да разбере в една такава доброволческа работа е когато сменя и когато реагира по различен начин. Затова точно в тези доброволчески отряди или дружинки или проекти много често хората правят различни неща. Когато работиш в екип с такива хора, изключително много се повишава енергията ти, ти контактуваш с тези хора и групата всъщност дава изключително голям продукт, защото тук няма корисност.
оттам не изтича енергията. А всъщност всеки един получава енергия и когато групата е задружна, изключително бързо и мощно се получават нещата в доброволческата работа. Колкото по-балансиран, по-позитивен е екипа, толкова по-бързо се случва тази доброволческа работа и процеса наистина накрая с така да се каже, направим да служим към тялото си. Защото служенето към тялото, аз много мислих над това какви неща да ви дам за тялото, са свързани с това да обслужваме, т.е. да влезем във връзка с тези пет елемента, за които споменах няколко пъти. Когато ние влезем в връзка с тези пет елемента, всъщност ние разбираме, че така служиме към природата. Защото най-важното нещо е да разберем, че всъщност ние сме дошли всичките на планетата Земя, за да може да служиме, а не да бъдем обслужвани. В какво се случва нашето служене към планетата? Това е, ние получаваме от планетата, всички знаем, вода. Нашето тяло е над 70-75% вода. След това получаваме от планетата земни елементи. След това получаваме въздух, след това получаваме етера, който е навсякъде и след това получаваме и огъня. Затова, когато ние се свържеме с водния елемент от водата, всъщност ние много често човеците я замърсяваме и след това намираме разни принципи и техники, с които да я пречистиме, за да може да влезе тази вода в нас. Обаче, принципа на нашето служене към планетата Земя е всъщност, когато пиеме тази вода, ние да я обработиме, за да може тази вода да излезне от нас. И всъщност, ние много често си мислиме, че тя всъщност изкарва токсини от нашето тяло, обаче принципът е, че всъщност ние пречистваме водата и я структурираме, за да я върнем към планетата Земя. Ето ви го първото служене, което като цяло много малко хора така мислят в тази насока. Същото това нещо е принцип, в който ние служиме на тялото си, когато използваме водата, защото това е друг тип служене. Когато използваме водата, се случват много интересни процеси, когато се изчистваме с водата. Един път тя влиза в нашето тяло, за да може ние да обработиме. Обаче следващия път ние я използваме, за да може да изчистиме тялото отвън. Същото това нещо, приятели, се случва с земните елементи, защото когато консумираме земни елементи от тялото, от планетата Земя, ги вкарваме в тялото, то ние всъщност по същия начин, както водата, ги обработваме. И затова една част от тялото задържа тези земни елементи, а другата част отиват обработени към планетата Земя. По някакъв начин структурирани. Ето това служене също е много интересно от тази гледна точка да се помисли. И всъщност се оказва, че ние хората дошли на планетата Земя, имаме еднакви мисии, раждаме се с пет елемента в тялото, обаче петте елемента в тялото са в различна степен. Едни имат повече вода в тялото, като връзка. Вие знаете, в астрологията има принцип, в който човек има различни елементи в тялото, в зависимост от това кога е роден. Едни са с повече огън, други са с повече въздух, трети са с повече вода. И точно това е мисията към планетата Земя, служенето към планетата Земя. Какво от тези елементи всъщност имат достъп и как може да обработват тази информация. Същото е с въздуха. По същия начин ние въздуха го дишаме и го обработваме. Хора, които имат повече въздух в себе си, тези, които са по-слабите хора като цяло,
те обработват повече въздух. Защото какво означава да обработиме въздуха, какво означава да служиме на планетата Земя чрез това, когато вдишваме кислород, да го обработиме и да излезне въглероден диоксид. Защото въглеродният диоксид за нас е проблем, обаче за дърветата си е живот. Точно тази симбиоза всъщност е толкова божествено направена, че ние не може да съществуваме без растенията. И само помислете, нали, принципът ни е един и същ, да обработваме материалите, които са на планетата Земя, и в същото време да направим така, че да комуникираме заедно, за да може да е по-облегчено това комуникиране, т.е. това обслужване на елементите на планетата Земя. Защото едни хора могат да обработват по-добре въздуха, други хора могат да обработват повече по-добре водата. И комбинирането в различни райони е нещото, което ни кара нас човеците да дигнем нашата еволюция. А не да изсичаме, примерно, горите, не да замърсяваме водата, водоемите и след това да се чудиме как да ги пречистваме. Всъщност принципа на човека е да ги изчисти тези неща, а не да ги замърсява. Обаче ние с нашата дейност продължаваме да не слушаме истинската мисия, която е да служи. Но това е хубаво човек да разчупи малко това стандартно мислене, да кажем, което непрекъснато ни облъчват от всякъде, а да помисли по един друг начин, за да може да раздвижиме малко лявата и дясна част на мозъка, която всъщност не е отделна, а всъщност е едно цяло. Ако ние разбираме, че това е едно цяло, тогава ще го има и единобожието. Никога няма да сме разделени с различни религии. Тоест, никога няма да има един по-добър бог, един по-лош, а винаги ще има едно така наречено единобожие, което на мен лично много ми харесва от всички учители, които съм приел от изтока, включително и от запада, които така проповядват, изповядват религията на безусловната любов, т.е. на единобожието, така да се каже, на тази енергия, която всъщност управлява всички ни, но ние самите по някакъв начин, човеците по един и друг начин, понеже не ни харесват нещата, сме ги земните елементи, храната, която обработваме, е много важно да знаем, че вечерно време преди да си легнем, е хубаво да си легнем с празен стомах. Защото когато легнем с пълен стомах, не облегчаваме дейността на главата. Много често затова и ние не можем да спиме. Главата много често работи, когато стомахът е празен. Глада не означава... Всъщност глада означава това да нямаме енергия. Не означава, че стомахът ви трябва да е пълен. За да повишим енергията си, се използват други принципи. Това са принципи, в които ти разбираш повече, както споменах за това, че ние всъщност сме дошли да служиме, а не да бъдем обслужени. Огънят, който трансформираме от слънцето. Ако искате от топлината, от топлите извори на водата, всъщност ние получаваме топлина и трансформираме огъня и енергията, инфрачервените лъчи и цялата информация, квантите, фотоните, които идват от слънцето като топлина. Не случайно това е принципа на огъня, мудрата на връзка на главата, която е огъня, защото ние сме огъня, ние сме генератори, благодарение на това, че кръвта ни се движи, т.е. всичко в нас се движи, ние сме генератори на топлина. Ето ви го принципа на топлината, пръста, което е и нашата глава, свързан с земята, това е мудрата, свързан с водата, с този безименния пръст, свързан с етера, това е мудрата, когато не случайно, нали, в църквата си избрали кръстенето така, защото свързване на главата с етера е точно тази мудра. Когато имаме връзка с етера, служенето, това е принцип, в който ние се свързваме с божествените енергии, с Твореца, с това единобожие, за което ви
за което ви казах. Когато искате да се свържете, може да държите така дълго време, докато в медитативна поза с затворени очи, за да може да направите връзка. Сай Баба казва, че денонощието от 24 часа се разделя на 4. Тоест 6 часа ние се грижиме за нашето тяло като сън. Оставяме то да си почине. 6 часа съответно, как се казва, се юркаме да изкарваме пари, за да може да имаме един нормален живот. Тоест се грижиме за тялото, да имаме храна, вода и всички тези неща. Всичко това от тези вторите 6 часа се случва за нас. Ние набавяме тези неща. Третите 6 часа са в служба на другите хора. Ето изключително важен момент. Ако го разглеждаме по този начин, това означава, че дали западният човек всъщност изпълнява тези неща. Не знам дали източните, голяма част от източните хора го правят, но помислете само 6 часа ти да си в услуга на другите хора. Безкорисно. Затворено. 6 часа да работиш за тях. Тоест да правиш неща за тях. Да ги караш да се усмихват. Ако искаш да ги забавляваш, всеки с мисията в живота. Ако искаш да им пееш, да им рисуваш, да им танцуваш. Нали, много видове, в които принципите за това да помогнеш на човек в нужда, да помогнеш на болен човек, да го излекуваш по някакъв начин, е принцип, в който точно това нещо ти се връща като здраве. Да помогнеш на човек, който не може да пренесе, е слаб и ти с някаква сила му помагаш, е точно този принцип, който ти се връща на ни, ти да си по-силен в живота. Аз ви благодаря. Един от елементите е етер. Как го приемаме и структурираме? Добре, благодаря ти, Вера, за въпроса. Етера не се структурира. Ние нямаме така да се каже, в живота, в който живеем, ако погледнем от гледна точка на това да служиме на другите хора, всъщност ние не контролираме нещата. Така че етера не го структурираме, ние използваме етера това, което е. Хубаво е да се свържаме с него, т.е. да разбереме. Така че първата част на въпроса е окей, това ни е връзката с него и след това изпълняваме инструкциите, защото всеки ден, когато слънцето изгрее, то ни дава информация. Ние не се опитваме тази информация да я променяме, просто слънцето ни дава тази информация. Отделно етера. Ако ние обаче се свържеме с слънцето, Бен Садуно казва, ако ние знаем как да погледнем слънцето, ние ще получим изключително много и важна информация за нашето ежедневие. Тоест, какво да направим, така че ние да дигнем еволюционното си ниво и да стигнем по-напред. Така че структуриране може да направим на водата, структуриране може да направим на елементите в тялото ни, защото тези елементи се пренасят от кръвта, пренасят се от водата, ако искате, от всичко, което се намира в нашето тяло и тече по някакви пътища. Така че структура даже може да имаме и на междумолекулните пространства, но на етер е хубаво да приемеме тези неща, които Творец иска да ни каже. Затова последните 6 часа, които Сай Баба казва, е връзка с Твореца. Тоест, съзерцаване на творческите енергии, на Твореца вътре в нас, навънка, където искате, търсете го. Защото ако ние спреме да го търсиме, той съответно спира да ни търси и нас и да има връзка. Защото духът се проявява чрез душата в тялото. Ако ние имаме зацапано тяло, замърсена част от душата, ние тогава даваме информация на Божествената искра в нас, на духа, нали, че това е зацапано. Тоест, ние искаме един вид да контролираме нещата и се опитваме да сме в егото си, тогава сме в служба на
онзи егрегор на другия, който не е към подредеността, към светлината. Тоест, светлината е насоченото движение на фотони, обаче те имат точен ред. То е доказано това нещо и от науката. Тоест, светлината е реда, а тъмнината е хаоса. Така че, приемайки тази информация, приемайки всички тези елементи, подреждайки ги в структурата, в нашето тяло, е най-голямото служене, което може да направим. Защо? Защото мисията в живота ни е като първо ние да направим така, че да управляваме тялото, да го структурираме и да изкараме нашата мисия. Ако ние не направим това нещо, ние осъзнато не може да разберем каква е мисията в живота. Така че едно служене към доброволно, към другите, може да ни донесе до това да открием какви са духовните ни умения, как може, като правим различни служения, за да може да открием собственото, това в което сме силни. А не, примерно, да слушаме мама и тате, които да ни запишат някъде да учиме, защото е модерно, защото западния свят, примерно, иска сега много IT специалисти, или на времето преди 10-20 години беше банкери, и всички да се юркаме, да ставаме такива, защото са много престижни, или адвокати, или лекари, а ние, нашата душичка да иска съвсем друго, да иска да танцува, примерно, да рисува, и точно това е принципа, в който мисията чак се заключва. И трябва да мине време, в който ти да се противопоставиш на това нещо, да разбереш, да отидеш да служиш доброволно някъде, изведнъж да се окаже, че другите хора в доброволческия отряд, защото там са изключително отворени и дружелюбни, да ти кажат, че ти имаш духовни умения съвсем другаде. Когато ти го кажат, ти вече да се задействаш, за да можеш да постигнеш мисията в живота си, да влезнеш в ролята ти на мисия в живота, да постигнеш вдъхновяващите вярвания, да постигнеш навиците и уменията, които са необходими, да си промениш поведението, за да може и обкръжението ти да се промени и ти да се радваш на живота. Затова е изключително важно всеки един човек, ако ме питате мене, да разбере повече и да влезне в едни такива доброволни групи. Ние сме го правили, когато използваме рейки в група. Това е изключително готин метод, в който всъщност ти се докосваш до енергиите на другите и приемаш тяхната енергия. Хората трябва да са отворени, разбира се, за това нещо. Тогава разбираш кои са силните ти страни и по някакъв начин защо не ги прилагаш в този живот. Ани пита как да постъпи, когато някой поиска помощ, а не се чувствам добре. Благодаря ти за този въпрос. Интересно е, да. Ето, примерно, една от точките беше едно е да искаме, друго да можем, трето да го направим, нали? Какво да правим, когато не искаме да помогнем? Ти питаш, ако ти искаш да му помогнеш и не се чувстваш добре, едно, обаче ако ти не искаш да му помогнеш и се чувстваш добре, обратния вариант, също е съвсем друго. Както си го написала, ако някой поиска помощ, а не се чувствам добре, първо трябва да заявиш себе си. Много е важно да разбереш дали можеш да му помогнеш. Тоест, не да потискаш себе си. Правилото е да се позиционираш правилно и да не потискаш себе си. И в същото време да не обвиняваш и да не осъждаш другия човек. Защото ако ти не си в състояние да изпълниш тази помощ, тогава нараняваш себе си. И знаеш ли какво ще се случи? Се случи така, че ти ще платиш това, че си наранила тялото си. Защото, пак казвам, ние тези тела ги използваме временно на тази планета. Тоест, ние сме в процес на служене. На служене и на обработване на информацията. Заедно с това нещо, точно поради тази причина, нашето тяло остава на планетата Земя. И знаете ли какво се случва с всички тези опитности, които натрупват всички клетки, докато ние, душата ни натрупва опитности? Ами това е 50% данък.
Тези опитности остават на планетата Земя, в клетките с опитността, която е натрупвала нашето тяло, душата, която сме правили всякакви неща на планетата Земя. И ти всъщност като не се позиционираш, всъщност ти плащаш след това и губиш от времето и от енергията си. Затова моя съвет е, ако не се чувстваш добре, по-добре кажи на човека, че не се чувстваш добре и няма да можеш да му помогнеш. Обаче имаш голямо желание да го направиш това нещо. Не се потискай. Всъщност, истината е, че трябва да бъдем искрени и честни. Това е изключителна добродетел, разбирате ли? Изключителна добродетел. Иначе, към нас рефлектират нещата. А ние сме дошли, за да може да обслужиме планетата с елементите, тялото, пак с елементите, двоен процес, обаче всичкото това, ние го обръщаме към служене към мамона, към това да изкараме повече пари, за да успеем в живота. Всъщност, много е важно да разбереме към кого служиме. Дали към творческите енергии, към тези, които сме дошли да изпълним мисията си на планетата Земя и да се свържеме с божествените енергии, защото планетата Земя е едно обслужване, което е минуса, аз ви казах. Божествените енергии са с плюса. И ние всъщност, събирайки тези две енергии, натрупвайки енергия, ние служиме на други егрегори, като приятелство обслужваме и потискаме себе си. Обслужваме егрегора на парите, който е огромен и гигантски на нашата планета Земя. Може да обслужваме родители, може да обслужваме много други егрегори, които всъщност трябва да се замислим дали всъщност това ни така позволява да си свършиме мисията, дали ни помага или ни пречи ние да извършиме нашата мисия, за която сме дошли. Така, надявам се, Ани, отговорих. Мони пише, когато изпълнявам моята мисия, много често хората започват да имат зависимост към присъствието ми и осъзнавам, че за всеки един момент имат нужда от теб. Как да го премахна спрямо хората? Правилно ли е да ги лишавам от време на време от физическото присъствие? Ако са зависими от теб, това не е добре за тях. Защото ти ги правиш по-слаба. Ти си отговорна за това нещо. Едно е да служиш на хората, които имат проблем. Същото е с малките деца. Ние не ги дундуркаме до 50 години. В България това много често се случва. Но това е принцип, в който германците ги харесвам в това, защото дават, става и заминават. Вие знаете ли, че в Швейцария, примерно, когато бях, там има закон, в който 14 годишните деца, защото те са деца, тинейджери, да кажем, имат договори с заводите и предприятията, за да почнат да доброволно да служат. След това, законът е такъв, след това тези деца натрупват опит и умения, виждат какво се случва там, някой се преквалифицират, още на 14 години разбират, че това нещо не им харесва и сменят завода, предприятието на другия стаж. До 3-4 години те вече са се насочили към какво да натрупват и да изграждат себе си. Нали? Защо швейцарците са извън Европейския съюз? Защо са... защо не им трябва друга система? Ами защото са го открили много отдавна. Не знам по какъв начин. Как правят го точно това, за което говоря. Така че не ги прави зависими. Това е изключително важно да го разбереш, защото винаги ще те търсят. Смисълът на играта е ти да им дадеш знанието как да си помогнат сами. Ако имат проблеми в тялото, ги накарай да почнат сами да се масажират. Примерно, някъде, ако имат проблеми. Разбери, ти си специалист в това нещо, аз знам. Накарай ги така, че да могат те да помогнат на себе си, т.е. на тялото. Ти ги научи, защото когато ти ги научиш им дадеш стойност,
Не ги карай да записват това, което ти си записал и дълги години. Но може да им дадеш кратки такива малки знания, с които те да си помогнат, защото това е индивидуален процес за теб. Нали? Тогава ти се освобождаваш от това присъствие. Хората, които идват при мен, правим сеанси и непрекъснато им казвам как могат да си помогнат с рейки енергия, с йога, с упражнения, с точки, за да могат сами да почнат да работят върху себе си. Тоест, смисъла на играта не е да ги направим да станат зависими, защото най-лесно е човек да дойде, да се отпусне, да го заредиш, да му дигнеш енергията и след това той знае, че винаги може да разчита на тебе. Принципът е в това мултиплициране на ефект. Ето ви го още едно служене. Отговарям директно на въпроса. Хубаво ли е да даваме пари на бедните, на просеците? Ами аз лично не го правя, но ако те имат нужда от това да и са гладни, влизам в магазина и им купувам това, от което имат нужда. Много често ми се случва, пари въобще не давам, защото когато ги нахраниме, ние мултиплицираме ефект. Тоест, ние казваме на Вселената, ще нахрани и ще удвоя клетките на този човек, защото този човек, който виждам, отсреща това съм аз. Аз казвам на Вселената какво се случва, какво искам да постигна в живота. Но ние казваме ти 5 лева и той да отиде с тези 5 лева, да си купи, примерно, една бира или една водка. Тогава Вселената го вкарва на моята сметка това нещо. Аз давам пари за алкохол, алкохол е всъщност деструктивен. Нали? Не говоря в случаите, когато на нас ни става приятно от алкохол, аз не пия алкохол, но знаете ли защо? Защото разбрах, че тялото само си го произвежда в количество, в които му е необходимо. Всяко едно нещо от този тип прекаляване е всъщност деструктивно унищожаване на клетки в нашето тяло. Когато разбрах този принцип и спрях да дам на тези хора пари, това беше, не си спомням кога, отдавна беше, започнах да ги питам повече за това какво искат да постигнат. Защо са им тези пари? Ти разбираш дали са искрени или те лъжат. И тогава разбирам, когато започне разговора, че той има нужда от храна. Влизам в магазин и може да му купа и една турба с храна за 50 лева. А всъщност той е могъл да изкара примерно, да кажем, 2 лева или 5 лева. Разбирате ли, той, когато е за храна, ти мултиплицираш ефекта. Така че това е... А ти не ги лишавай от физическо присъствие, а по-скоро можеш да служиш на тях под различен начин. Ето ти го пак службата каква е. Смени начина по който да им служиш. Това е. Намери друг начин по който да им служиш. Да развиеме сетивата. За да служиме качествено, ние трябва да развиеме сетивата. Знаете, слуховите миналия път си говорихме, очи, виждането, правете упражнения за ушите, правете упражнения за ушите, правете упражнения за ушите, масажирайте ги за носа по същия начин, дишане и издишане с едната ноздра, с другата ноздра, за потоците. Развийте вкусовите качества малко повече, когато дъвчиме повече храната, задържаме повече, усещаме какво има в нея. Миризмата, естествено, изключително важен елемент. Особено сега, както ни удря в обонянието, много хора казват, загубих обонянието. Това има смисъл, защото творческите енергии на това, което ни пускат, разбират кой до къде е стигнал в нивото. Всичко е божествено, разберете го. Просто дигайте непрекъснато нивото, дигайте с нещата, които са ни дадени в това, в човешкото тяло. Първо, когато служиме, ние увеличаваме нашето смирение. Ние всъщност разбираме повече за смирението. Когато служим на другите хора, ние потискаме нашето его. Защо? Защото всъщност ние виждаме другите хора и ако се мислим за голяма работа, при едно такова служене всъщност ние разбираме, че хора, които са, да кажем,
според нас по-ниско в йерархията на мамонския егрегор на парите, ще са ни хора, които ще ни казват какво да правим. Така че тук егото пада изключително много. В такива процеси се развива любовта към другия, развиват се умения, духовните умения, които ви споменах за оцеляване. Защото ние търсим и разбираме в какво сме добри, тогава ставаме изключително способни да оцелеме във всякаква една ситуация. Другото, което е, дигаме си енергията, защото в групови такива ситуации хората идват са много добронамерени, те са вдъхновени. Защото доброволческата работа се случва само когато хората имат вдъхновение да го направят това нещо. Когато си при тях, ти се зареждаш и така разбираш повече за оцеляването. Така и ти самия се радваш от живота. Така, споделянето е също нещо изключително важно в такива ситуации. Хора, които нямат смисъл в живота, ако отидат на едно такова място, намират смисъл от живота, защото разбират повече за принципите, за това, че има различни хора и те са вдъхновени и разбират, че всъщност за да се радваме на живота и да дигаме енергията, ние трябва да служиме към другите хора. А когато служиме към другите хора, преди това ние първо трябва да сме овладели това, което ви споменах и преди това, да служиме на себе си. Тоест да разбереме тези 4 принципа, които Сай Баба казва за 6 часа. И тогава ние всъщност ставаме по-силни и натрупваме тази енергия. Така, откриваме скрити таланти в себе си. Защо? Защото другите хора ни казват за това нещо. Така, развиваме приемането, разбираме повече за приемането, разбираме повече за прошката. Това са едни неща, с които духовният свят и принципи работят на изключително високо ниво. Човек изключително много, само от една така доброволческа работа, която отива да свърши, се дига изключително много еволюционното си ниво. И на доброволческа такава среща, човек чисти и на кармично ниво, назад във времето всичко. Така, че аз лично препоръчвам всеки един, който не го е правил, да го направи, да не разбере, или най-малкото да разбере повече за това нещо. Особено пък каква радост е, когато направиш нещо за деца, които страдат. Или да отидеш да засадиш дръвчета. Толкова много неща могат да се направят. Вместо да падаме в униние, в някаква депресивно, защото нищо не може да направим към себе си, всъщност за да излезнем от депресията е да отидем да направим нещо за друг. Тогава Вселената ни връща тази енергия, от която имаме нужда, и ние всъщност така излизаме от депресията, защото депресията е всъщност липса на енергия в нас. Така, един от най-големите примери, които с какво помага служенето е на Исус Христос, това е описано, нали? След малко ще ви дам и друг пример, който е заснет. Описано е, че се жертва с неговото служене и изкупува греховете на хората. Но това, което е документирано, връщам се пак към Сай Баба. Сай Баба има най-големия обществен най-големия обществен проект с обществена полза около 72 милиона долара, ако не се лъжа. Това са богати индийци, които дават, за да може с помощта на изключително много доброволци, милиони доброволци, Сай Баба с тези пари и доброволческа работа да направи канализация в голяма част от Индия, в южните райони, там Путепарти, където е неговата област, и да ги канализира с вода. Представете си каква изключителна саможертва, събиране на средства, за да може да и доброволческа работа да ги обедини, защото нали разбирате какво означава да дадеш пример и хората да се обединят около тебе, за да могат доброволно да служат и да дадат вода на другите хора.
Еми, тези хора, всичките, които са работили, аз съм сигурен, че те никога няма да са жадни в живота си. Никога няма да изпитат жажда в живота си. Просто структурата на Вселената така ще подреди нещата. Всички, които са работили по този проект, всички до края на дните си ще са сити, не сити, но никога няма да изпитват жажда. Винаги ще имат достатъчно напитки в живота си. Петя пише, разбрах, че служенето дава разрешение, в служението не губим енергия и напротив употребяваме по предназначение. Така е. Най-важно, че намираме смисъла на живота, на нашия, разбираме в какво сме силни. Когато наблюдаваме процесите, ние всъщност разбираме повече за нас самите. Къде да насочим енергията, за да може да служим. Когато това нещо го правим с радост, безкорисно, искам да ви кажа, че след това то става и наша работа и парите идват в последствие. Просто те така се случват нещата. Ние не искаме да го правим за пари, обаче от това нещо Вселената така ни подрежда нещата, защото ние се справяме добре и тя ни се отблагодарява по един или друг начин, когато ни заплащат за тази работа. Е, това е. Това е уникално. Един от въпросите е връзката на служенето с безусловната любов и с смирението. Връзката на безусловната любов и смирението е сърцето. Там се случват нещата, защото то е едно. Там имаме тази безусловна любов. Ако разбереме повече за нашето сърце, ние ще сме... Няма да се колебаеме в нашия живот. Аз съм сложил едно на линче отдолу в събитието. Една медитация, която е за енергията, но тази медитация я препоръчвам на всеки, защото тази медитация през страницата, който я няма, препоръчвам я защо? Защото в тази медитация ние събираме връзка, правиме с елементите. Правейки връзка с четирите и петте етера в нашето тяло, ние реално погледнато имаме вече достъп до сърцето. Защото сме в едно. Когато направим структурата в едно, ние лесно слизаме в сърцето и оттам изпращаме безусловна любов към всичко, към тялото, към планетата, към космоса. И така дигаме нашата енергия. Сърцето е принцип, в който ако вие не я направите, не искате, ще ви дам едно упражнение, в което ръчете в молитвена поза до сърцето, така пред сърцето, затваряте си очичките и просто принципът е да благодарите на сърцето, т.е. да влезнете в него. Мислете си за сърцето и му благодарете. Това е мудрата на благодарността, когато петте сетива и петте елемента са заедно. Минало, настояще, бъдеще са в едно. Когато го съберете пред сърцето, ти си затворите очите и благодарите, защото това се нарича благодарност, вие ще разберете много повече. Практикуйте го това нещо по-често и ще видите колко по-различни неща ще се случат във вашето тяло и във вашия живот. Вие ще промените живота си. Защото няма да мислите в главата, ще мислите в сърцето. Тогава главата ще разбере, че правника всъщност е избрал да е в сърцето и всъщност ще започне да се съобразява с това нещо. И процеси се създават в Вселената. Е един от въпросите, който съм си написал. Тук е много важно да разбереме на кого служим, пак споменах, дали е на божествени енергии или те са пак божествени, дали е обаче на мамона, на парите, на удоволствията, на тези неща, с които са материалните, или с божествените енергии, с невидимия свят. Изключително важно е, като пак казвам, молитвата, тази молитва е една форма, или благодарността, е една форма за общуване с божествените енергии. Вие разбирате, че тези процеси
реално погледнато създават егрегори и енергии в Вселената. Ако ние служим на едното, аз го обяснявам много просто, винаги съм го давал като принцип, в който от едната страна е светлината, от другата страна е тъмнината. Тая е дуалност, в която ние живеем. Ние сме някъде по средата. Много е важно пътя, към който, посоката, към която вървим, дали към едната посока или към другата посока. Всъщност това дава светлина, насока, вибрация на това какви енергии ще се развият в нашата Вселена. Тези енергии започват да управляват Вселената и колкото повече хора, ефект за стотната маймуна го знаете, казал съм го друг, колкото повече души имат, които са чисти, които духът се свърза с душата, за да може да осъзнае светлината и подредеността, толкова повече Вселената започва да има по-такива интересни, готини енергии за светлината, толкова повече е пъстротата на Вселената с цветове, с звуци, в хармония, в която се намираме. Как да сме в баланс при служенето? Ами, първо да знаем, че това, което споменах за мултиплицирането на ефекта, нали, с бездомниците и с парите, ние сме в баланс, това, което Яни пита, не искаме. Искаме или не искаме, можем или не можем. Много е важно да разбираме, да мултиплицираме ефекта. Винаги го гледате от страна на мултиплициране на ефекта, не на унищожение, а на деление на клетката, на мултиплицирането. Когато разбираме, че служенето, което е пред нас, го правиме за себе си. Т.е. първо трябва да овладеем служенето към себе си, след това да го овладеем към другите. Ако не искаме да помогнем на другите, значи ние не искаме някъде вътре в нас да помогнем на себе си. Това трябва да го променим, да започнем първо със себе си, за да влезнем в другия принцип, в който да помагаме на другите хора. Ако те се кефат, да знаете, че всичко е подредено в нас. Имаме ли нещо, което не е окей, не ни харесва в другите хора, около нас, имаме да го махаме от себе си. Принцип, който ви казах и преди. Има ли граници, докъде и колко да служим? Границата е заключена в нас, т.е. не може да ограничаваме. Ако имаме ограничаващи вярвания, ние ще се ограничим. Ако имаме вдъхновяващи вярвания, ние никога няма да спреме да помагаме. Т.е. разумно, както го казах, т.е. с осъзнаване. Осъзнаването означава да мултиплицираме ефекта, защото ние искаме да повишаваме нашата енергия. Никой от нас не иска да намалява енергията. Така че молитвата е да постигнем божествената воля на земята, забележете, а не да се извърши, а не Бог да извърши, забележете, нашата воля на земята. Тоест, ние да постигнем божествената воля на земята, а не Бог да извърши нашата воля на земята в молитвата. Тук е изключително важно. Това е принципа за това, докъде може да се разпрострем. Искам да ви дам моята лична страница. Има едно споделено видео на Христо Димитров. Това е създателя на Българе, ансамбъл Българе. Той е направил изключително много писма до Господ. Изгледайте го, изключително е видеото. Изключително успешен човек и ни разкрива как е успял да промени себе си, когато е имал няколко лева в джоба си, как с помощта на писма до Твореца, до Господ, той става човекът, който е днес. Човекът се казва Христо Димитров, ансамбъл Българе, в личния ми профил, малко по-надолу. Обръщам ви само, за да видите как изглежда той. Ето да го човекът. Духовният свят служи на нас. Ние служим на духовния свят. Духовният свят няма свободна воля и избори. Ангелите, архангелите, духовните водачи са с цел да ни помагат, да ни обслужват, а ние сме се самозабравили някъде. Затова е хубаво
ние да върнем този принцип, като имаме поне, както казва Исай Баба, съзрецание, търсейки тези божествени енергии, духовните ни водачи, тези същества, които всъщност ни помагат. Те са непрекъснато около нас, но ние за така завъртяни от егото и от егрегори, всъщност губиме тази връзка. Аз ви благодаря за това, че бяхте активни. Разгледахме една интересна тема за служенето. Всеки от нас наистина служи по различен начин. Всеки има различна мисия, затова не се повтаряме, но всеки е хубаво да открие неговия начин на служене. Като става все по-добър в това, като разглежда другите как служат. И едно съзерцание навътре в себе си да открием сърцето е пътя, по който ние може да разберем и как може да служим на другите хора. Много ви благодаря за вашата активност. Благодаря и за това, че ми пишете такива мили думи за сърчицата, за палчетата. Благодаря ви и до другия път. Аз ще ви пусна малко линка, за да го видите и да напишете вашите писма до Господ. До нови срещи, приятели!